Семинар по редки болести под мотото "Да добавим живот" се проведе в комплексния онкологичен център в Шумен. Водещи специалисти в областта разясниха какви са особеностите на редките болести. На срещата присъства и председателят на Националния алианс на хората с редки болести Владимир Томов. С подобни инициативи се стремиме да стигнем до всички локални специалисти, до общо практикуващите лекари, до тези, които в момента изучават медицина, за да повишим информираността специално в редките болести, като говорим за конкретни заболявания и конкретна симптоматика всеки път. 20-годишната Анастасия Калчева от 6 години живее с диагнозата наследствен ангиодем. При нея се отключва вследствие на травма. Тази болест се изразява в оттоци. Оттоците могат да бъдат на крайниците, но могат и да бъдат на лицето. Пациентите с наследствен ангиодем имаме липса на кръвен белтък. Този кръвен белтък предпазва нашите меки тъкани при удар, наранявания, порязвания и тем подобни. Тъй като ние го нямаме този белтък, получаваме пристъпи, много тежки оттоци. Един отток започва първо подкожно, във вътрешната част на мястото, след това се локализира и вече е видимо. Анастасия Калчева добави, че има случаи, в които лекари са отказвали да й поставят необходимото лекарство. Благодарна е за това обаче, че все пак се намират добри лекари, които не са запознати с болестта, но са й оказвали съдействие. Трудностите, които срещам, са относно некомпетентността на специалистите, главно в спешните отделения и то на големи градове, което според мен това е един огромен минус за нашите доктори, да не са запознати с такъв вид заболяване. Аз съм напълно съгласна, че наследственият ангиодем е много рядко заболяване. И във Варна нямам информация колко са пациентите, но лично аз не познавам друг пациент с наследствен ангиодем. Калчева добави, че ако оттокът не се хване на време и не се прилага лечение, пациентът изпитва адска болка. Тя смята, че такива семинари са важни, тъй като липсата на информация е една от основните пречки за нормалния живот на хората с редки болести.